В това видео ще поговорим малко за ваксините и обезпаразитяването на зайчетата. С нас е Snowflake, който ще бъде вакциниран. Доктор Костадинова, какво можем да кажем за ваксините? Колко често трябва да се слагат? Необходими ли са? И какви са видовете ваксини? Snowflake вече беше при нас за първата си ваксина. Тя беше срещу китайска хеморагична треска. Песторин използваме срещу нея. За вирусно заболяване, което много лесно може да зарази зайчето и винаги завършва смъртоносно. Първата ваксинка се прави, когато зайчето има половин килограм тегло или един месец навършена възраст. След като направим тази първа болест, след това повтаряме, за нея има нужда да се ревакцинира, още един път повтаряме нея и добавяме още едно заболяване, миксоматоза, което пък се предава чрез охапване от кръвосмучещи паразити, хапещи мухи и други подобни го разнасят. Също е смъртоносно и за двете болести няма лечение. От тук нататък, като мине тази първоначална схема, зайчето се ревакцинира на всеки 6 месеца или 2 пъти в годината с двете болести. Има и различни ваксини на световния и на европейския пазар, които позволяват и еднократно, само едногодишно вакциниране, но тези, с които за сега работим тук, се прилагат на всеки 6 месеца. Важно е да се направи, дори и зайчето да е само вътре, защото има начини заболяванията да стигнат до него, особено насекомите е ясно, че са навсякъде. Също вируса на хеморагичната треска може да се предаде сравнително лесно. Понякога правим спонтанни решения, взимаме зайчето с нас на двора, на вилата, където има достъп до околната среда, или имаме познати роднини на село, които гледат зайци в селски условия, така че начин за предаване на заболяване си има. Няма никакви странични реакции от ваксините, никога до този момент не съм наблюдавала. Леко се понасят, напълно безвредни са. Преди ваксината си правим пълния преглед, разбира се. Задължително. А кога трябва да започнем да вакцинираме зайчето? На каква възраст трябва да е то? Поне един месец трябва да има навършен като възраст или половин килограм телесно тегло, ако от съвсем малките породи. Оттам нататък съвсем спокойно си започваме с ваксините. А тук виждаме един зайшки паспорт. Необходими ли са паспортите за зайците? Като законодателство не са, но са страшно от голяма полза за нас и за хората, защото следят кога са направени ваксините. Вътре има много хубави описания на профилактика, гледане, нормални стойности на сърце, на температура. Така че да, необходими са да следим там какво се случва и да ни е винаги под ръка. Мисля, че е време Snowflake да бъде прегледан и вакциниран. А кога не препоръчвате вакцинация? Има ли такъв момент, в който зайчето, примерно, да е скомпрометирано здраве или да е излишно да се направи? Трябва да е здраво зайчето, да не се лекува в момента от някакви инфекциозни заболявания, да има нормална температура. Ако открием отклонение по време на прегледа или знаем, че примерно зайчето има гноен процес, скоро сме обработвали абцес по зъбите, отлагаме ваксината до пълното му възстановяване, за да може имунната система да отреагира адекватно на самата ваксина. Най-важното тук е да кажем, че редовната вакцинация и обезпаразитяване са наистина задължителни. Те са за здравето на зайчето. Добре. Snowflake. Спокойно, Snowflake. Няма нищо страшно. Спокойно, така си се изплашил. Кретенчето. Той ще бъде с 39,3 вече. Както говорихме с предното зайче за нормална температура.
Обикновено около 39,5, 39,4, съвсем нормално. Чудесно. Едно здраво зайче. Здраво зайче, ще понесеш сега 2 малки бъцкания и всичко ще бъде наред. До след половин година. В обобщение, нашето зайче трябва да получи 2 вида ваксини на всеки 6 месеца и да бъде обезпаразитено на всеки един до 3 месеца с вътрешно и външно обезпаразитяване. И не знам какво друго да кажа. Ако ви е харесало видеото, дайте по един лайк и се абонирайте за канала. Да, може да ни последвате във Facebook и Instagram. Ама веднага!